Искаш ли да разбереш колко струва апартамента, който искаш да закупиш? Взели сме си една примерна обява и сега ще я оценим с нашия AI оценител. Въвели сме базовите параметри като площ, етаж, тухла, че е ново строителство също. Апартаментите имат и описание тук, даже те са два всъщност, но цената е за един тук в обявата. Сега всички тези неща в нашата формичка за AI оценка в smartval.bg и ще генерирам самата оценка. Виждаме, нашия модел генерира оценка 95 000 евро. Имаме песимистична и оптимистична прогноза. Оценката на AI модела се разминава с около 25 000 евро от цената на обява, но това всъщност, което дава AI модела, е базирано на хиляди обяви с подобни параметри, които са подадени на модела и той е обучен на тях. Затова съм склонен да вярвам, че тази цена е реалистичната цена, на която би трябвало да се продава апартамента в момента на пазара. Всичко над нея реално е добавено по преценка на продавача. С нашия инструмент можете да оценяте обяви или апартаменти, които вече сте харесали за покупка, или пък ако искате да продадете своя апартамент, също може да видите каква е реалистичната му цена към момента. Ние сме SmartVal, пожелаваме ви хубав и прекрасен ден!